Здравейте, приятели! Показвам ви за продажба едно страхотно, напълно обзаведено студио, което се намира в комплекс Aspen Valley, близо до град Разлог и само, може би, на около 7-8 км от град Банско. Това е един нов комплекс, страхотно поддържан, с охрана, с малък спа център. Имаме си всичко. Студиото е напълно обзаведено, както казах. Има климатик, като климатика и бойлера са умни. Те могат да се пускат с Wi-Fi от вкъщи преди да дойдете в студиото. Показвам, от тук се влиза. Това е коридора, в който имаме голям 4-крилен гардероб. Може да се сложи даже още по-голям и това няма въобще да попречи на размера на студиото. Тук е и банята. Ще почнем от нея. Така ли, че сме в коридора. Той е с вана и душ. Както казах, бойлера е Wi-Fi контролиран. Т.е. той може да се пуска дистанционно преди да си дойдете в студиото. Тук имаме диванче с кухненска маса. Както казах, то е доста просторно. Хладилникът е изнесен отстрани. Може да се сложи по-голям при нужда. Кухничката е малка, кокетна. Имаме съдомиялна, чисто нова между другото. Фурна котлони абсорбер. Малка, но напълно обзаведена кухничка и маса за 4. Тук е поставено голямо двойно легло, което напълно се побира в студиото и изобщо не пречи на размера му. Ето, показваме TV шкафче, доста голямо, събира доста багаж и показваме леглото. Отделно има радиатори, може да се сложи и допълнително отопление, но климатика е напълно достатъчен за отоплението на едно такова малко студио. Показваме сега балкона. Ето, това е паркинга. До нас е реденка. Балконът е хубав, голям. Тук е разположен и климатика. Намираме се на втория етаж, между впрочем. Ето, тук имаме гора. Това наляво е Пирин. Се вижда целият Пирин. Апартаментът е с югозападно изложение и тук след обяд ще грее слънце. Сега сме рано сутрин и още не грее, но след обяд, особено зимно време, ще бъде много топло. Казвам още веднъж. И отново кухнята от тая перспектива. Студиото е доста добре мебелирано, изключително чисто и запазено. Няма нужда от ремонт. Който иска може да си направи едно пребоядисване, но за сега това не е необходимо. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео.